Господин Минчев, не се заигравайте. Госпожо Мутафчиева, и на Вас ще кажа. Не се занимавайте с младежката организация на БСП. Ако искате, заповядайте. Не се занимавайте с младежката организация на БСП. Обаче не мога да разбера, уважаеми колеги, защо само БСП в тази зала се грижи за младите хора и всички гледате младежката организация на БСП. При положение, че ви сте модерни, десни, млади. Така. Пари за безплатни учебници няма безплатно нещо. Господин Добре, Свиленски, как има безплатно оръжие за Украина, а няма безплатно, няма безплатни учебници за нашите деца? Господин... Ето на този въпрос моля един от Демократична България да излезе и да отговори. Безплатни оръжия за Украина има, но безплатни учебници и лекарства за българските деца няма.